Представяме ви различни видове маркучи, които покриват нуждите на всички земеделски производители и градинари. Предлагаме две основни разновидности плоски маркучи – еднослойни и двуслойни. Двуслойните плоски маркучи Bullflat са много здрави и подходящи при транспорт на вода при големи разстояния, докато еднослойните плоски маркучи Hydro-Drip по-често се използват за изграждане на капкови системи. Ето защо под бранда Hydro-Drip ще откриете също различни видове маркучи за капково напояване на зеленчуци, овошки, лозя, дръвчета и други растения. Маркучите Bullflex от друга страна включват друг вид серии. Всяка от тях е със специфични параметри, така че да отговаря на конкретни приложения в земеделието. Смукателните маркучи от серия 007N, например, се използват при повечето модели центробежни помпи за захранване на поливни системи. Серия 10SSZ намира приложение при транспорт на вода в екстремни условия, като ниски температури до минус 40 градуса по Целзий. А когато се налага транспорт на торове или селско-стопанска суспензия, серията 021N е вашето надежно решение. В следващото видео ще ви покажем как лесно да свържете смукателен маркуч Bullflex и градински маркуч Bullwheel към центробежна помпа G-Max. В случай, че имате нужда от професионална консултация, свържете се с нашия екип. Очакваме ви!